Има много хора, за които природата е повече от околна среда, за които природата е храм и място за уединение. Горските маршрути за пешеходен туризъм са един от начините да постигнат хармония със себе си. Оказва се обаче, че много от тези пътища у нас са с объркващи маркировки и без указателни табели. И тогава на помощ идват доброволците. Едно туристическо дружество насам натам вижда своята роля така. Ние сме приятели планинари, опитващи се да подобрим туристическата инфраструктура в планините. В последната си акция те решават да подредят района на община Дългопол с неговите чудесни места за пешеходен и велосипеден туризъм. На призива за участие в акцията се отзоваха доброволци от цялата страна. Сега знаете как се маркира, как се чисти основно. Искам наистина да се изчисти обаче, като се вари нормално. В момента се провираш просто, за да минаваш. Където има маркировка върху, пак да го кажа, върху тънки клони, се режат. Режат се, вместо да се дялка, защото ще стане много грозно. Дай да кажем две думи, какво представлява туристическата маркировка все пак. Тази туристическа марка, както каза Димо, трябва да е ясно направена и видима, но от друга страна трябва естетически добре да изглежда, т.е. не може да правим огромни маркировки или на всяко дърво маркировка и на всеки камък. Слагат се на точно определени места. Това, нали, водачите на групите най-добре да го определят къде слагат маркировките. Какво представлява самата маркировка? Както казахме, има основен цвят и с две бели линии отдолу-отгоре, като идеята е да е 10 на 10 см. Това е стандарта определен за туристическата маркировка. Напълно достатъчно е в тези размери да е видима маркировката. След инструкциите доброволците се разпределят в няколко групи. Екипът ни тръгва с Елена Петрова по кръгов маршрут, който тръгва от село Аспарухово и стига до средновековната крепост Градище манастир или Манастирско кале. Дълъг е повече от 5 км. Тук правим стрелка, която трябва да се вижда от пътя надясно, да може да се хване пътеката, която излиза извън пътя. То малко е, няма друго подходящо дърво, но като сложим и табелата, вече ще... От външната страна бялото, за да изпъкне цвета. А по маршрута, по който работят доброволците начело с Елена, се откриват живописни панорамни гледки. За съжаление, времето притиска всички и не достига за прехласване в пейзажа. Лили, да, е това дръвце там, което е пред теб, трябва да го изчистим. Това е малко по-дебеличко. На това ще сложим маркировка. То няма друго възможно. Това, ако искаш тези двете да се отрежат. В смисъл, две марки ще бъдат. Първо Мариянка Бела да направи, а Дашката. Значи, първо зеленото. За да може да бъде оградено. Аз така. Значи, от тази страна една и тук една да се вижда отгоре, който идва. Самата Елена е доброволец в туристическо дружество насам натам от 4 години. Участвала е повече от 10 пъти в почистване и маркиране на пешеходни маршрути. Тук съм била вече 2 пъти, затова просто в момента мога да имам увереността да водя група. Знам правилата за маркиране и просто ми харесва, защото след това хората, които тръгват по пътеките, да могат да са в една по-сигурна среда, да не се изгубят. За съжаление, нормативна регулация все още няма. Правилата са по-скоро се базират на стари правилници и в момента, които ползваме. В групата е и Светло Якимов, който е бил кмет на Дългопол. Той е турист още от студентските си години. Дори е бил и планински водач. Извървял е стотици горски маршрути. С жена ми се запознахме на планината на Хижа Амбарица
И така продължаваме и двамата до сега. Тя от Благоевград и тук си живеем, продължаваме да ходим. Особено тия маршрути, почти всяка седмица сме тук. Старата маркировка по маршрута, по който се работи, все още се вижда. 2011 година всъщност правена от жените участнички в осмомартинския поход, който беше 2011 година в община Дългопол. Харесаха маршрутите и после жени от цяла България дойдоха да участват в маркирането на маршрута до Чудните скали, до село Партизани и до Струя. Най-възрастна участничка беше от Благоевград, Шами, на 80 години. Беше жената и тя беше дошла с влака от Благоевград да участва в маркирането на маршрута. Първите маркировки на горски маршрути в района на Дългопол са направени от туристически дружества през 1986 година. И с помощта на ученици направиха първата маркировка на основните маршрути, които започват от село Рояк. През тогава имаше хижа в Сладка вода, село Сладка вода. През Партизани, тук за Чудните скали, през Аспарухово, през край язовира и до село Цонево. Това е основният маршрут, който обикаля цялата община. Маршрутът, по който са поели доброволците, не е лек и ги чака доста работа. Пътеката ни продължава нагоре, имаме отбивка от по-главния път и понеже нямаме предвидена стрелка, тук трябва да е по-засилена маркировката, така че да няма съмнение, който е тръгнал, че пътеката е нагоре. Тук ще сложим маркировка на първото възможно дърво, на следващото и така в началото ще е малко по-начесто, за да може, като тръгне човек, да е сигурен, че това е пътеката. Тук надолу пътя продължава, а ние влизаме в гората. Пътеката ни продължава нагоре в гората и тук започва по-обраслата част. Тези всичките храсти трябва да се махнат, за да може човек не просто да се провира, ами да върви приятно, да му е широко, да не му влизат клоните в очите. Затова, за да може да се ползва поне няколко години пътеката, трябва да се изчистят всичките тези храсти, които са вече няколко годишни. Да. И горе клонче режи, да. Хубава, широка пътека, просека, по която обикновено вървят много хора. Няма стандарт колко да е широка, някъде е път, някъде е по-тясна пътека. Ако е стръмен участъка, може да е много тясна. Въпросът е да се върви безопасно и приятно. Опитът на доброволците показва, че за почистването на около километър от маршрута трябват близо 2 часа за рязане на клони и маркиране. А на места като това се налага да премахват и паднали дървета. Трудът се възнаграждава с излизането на голяма поляна с най-живописната панорамна гледка по маршрута. Тук е и мястото да разкажат повече за историческите и природни забележителности. Тук са в подножието на манастир Баир, за който говорихме. Това горе е високата част, която оттам носи името Кале, защото е било укрепена част някога. Тук крепостта Овчага са завардвали прохода и следващата крепост вече това е Ловеч при Провадия. Тук 1277 година цар Ивайло е водил битки. Това друго, което виждаме е ската към Чудните скали. Самите Чудни скали в момента са в сянка, не са огрети, не могат да се видят добре. Двата моста, шосейния и ЖП моста, язовир Цонево е дълъг 28 км от тук, от тази част и е седмия по големина в България с 320 милиона кубика полезен обем. Сега е само за поливни нужди. Най-вече Демня ползват вода за охлаждане най-вероятно на машините си, но намалява постоянно водата, притоците са малки. От тук виждаме началото на язовира, първото село Добромир, което е Бургаска област. Тук е границата между Варненска и Бургаска с точно Чудните скали. Следващото село, което виждаме е Аспарухово, част от него. Срещу нас най-високата част, върха града, където също е бил укрепена пункт, върху който има изграден кладенец, 6 метра диаметър, там за войните, които са го обитавали да имат вода. Този рид се казва Качуля. Върха всъщност последния, той е най-високият 410 метра на морска височина. Града, който се вижда по-висок, защото е остър, но е 408 метра на морска височина. А най-вдясно вече е билото на същинска Стара планина. Там върви пешеходния маршрут Ком-Емине. Най-високият връх, който се вижда, 620 метра, това е, те са трите каи. Голямата, малката и средната кая, там където се правят всяка година състезания, провеждат варненските дружества.
Пътят към калето продължава. Разчистването му от клони и буклуци върви бавно и трудно. Но това не отчаива никого. Достатъчна награда за доброволците е да погледнат пътя, който оставят след себе си. Мариана Морарова се включва за първи път в такава акция. Тя от София и работи като екскурзовод във Варна. Предвид факта, че съм екскурзовод, градски условия, мисля, че мога най-малкото нещо, което да направя с българския туризъм, какъвто и да е, освен това, което правя, т.е. освен задълженията, които изпълнявам, да направя нещо от себе си, доброволно. И затова се включих. А относно маркировките, да кажем, че допълвам основните знания, които имам, тъй като все пак съм завършила туризъм. А всички, които са завършили туризъм, имат един задължителен предмет и това е планински туризъм, където се обучават, където изучават основни маркировки, начин на придвижване в планина, пътеки, екомаршрути. Мариана е със своята приятелка Майя, която работи в Икономическия университет във Варна и вече е доброволец в туристическото дружество насам натам от няколко години. Какво ви дава на вас природата и тези туристически разходки? Най-вече зареждане, положителна емоция, запознанство и енергия. В направата на маркировките се включва и кметът на село Арковна Мариана Христова, която казва, че е планинарка от години. На мен ми е познато, защото аз и друг път съм маркирала. Съм участвала в маркировки. Аз, където съм кметски наместник в село Арковна, като започнах работа, нямаше маркировки, туристически пътеки, екопътеки, как да го кажа. Но след няколко години с помощта на Димо, който и сега е тук организатор на тези пътеки, с помощта на него пак организация голяма направихме и в местностите край Арковна, до връх Арковната, до Черни връх, до Сладка вода, водениците също направихме екопътеки с табелки, маркировки и всичко. Там беше първата организация с Димо. Сега вече имаме туристи, понеже навсякъде има табла в селото, има табелки. Като дойдат, не идват при мен да ме питат постоянно или да ми звънят по телефона, откъде да се качим към връх Арковната или към Каята, или към водениците. Сега вече се ориентират по табелките. Най-тежката част от работата естествено се пада на мъжете. Калоян Живков е от Шумен на 22 години. Участва в акции по почистване на отпадъци и залесяване на гори. А тази специално му е първата и се чувства ентусиазиран. Като се умора, хващам малката ножичка и почиствам с нея. После пак голямата, после пак малката и така. Тези пътеки тук са ми много любими. Много обичам да обикалям тук в този район, като цяло Дългопол, и за мен е някакво голямо удоволствие да виждам тези пътеки как си разчистват. Особено тази тук, аз съм минавал няколко пъти, няколкото пъти е била обрасла. Любовта на Калоян към скитането в горите тръгва още от детските му години, когато баба му и дядо му са го водили из Шуменското плато. Впоследствие започнах да правя малки преходчета и сам, с приятели, разширих кръга, сега из цяла България обикалям, особено тази година. Но се връщам по тези места, защото са ми със сантиментална стойност. Като остана сам със себе си, с мислите си и се създавам и сам моменти и това ми носи някакво удоволствие, и като по-интровертен човек. Оставяме групата на Елена и потегляме по пътя на други доброволци. Те разчистват маршрут до Рояшките скални манастири. Началната точка е малкото симпатично село Рояк, което е между градовете Провадия и Дългопол. Трасето започва от западния край на селото. Пътува се по черен път, който е буквално между нивите. За да не се лутат туристите, доброволците поставят нови табели, които да се виждат отдалече. Тук влези. Ей, там ще влези. Ами, по принцип табелите се слагат на разклони, нали, за да, сега тук както има, тук е път ден, но манастира е в тая посока и тук няма дърво, на което могат да се сложат. И единственото нещо, което е да се сложат на кол. Защо метален? Защото издържа повече време. Ако е дървен, с времето ще изгни. Ето тук
импровизация са направили хората, все пак го има, нали? Което не е лошо. От тук в далечината се виждат Рояшките скални манастири, мястото, до което трябва да стигнем. Маршрутът е дълъг почти 2 км. Лек е и живописен заради дерето, покрай което се минава. Маршрута започва от тук, преди имаше черен път, който вървеше покрай нивата, сега са го изорали, нали, то частна земя е нормално. Покрай гората и след 50 метра слизаме по един стар черен път и по него после той става пътека и се минава от долната страна на скалните манастири. Ще го маркираме до там, ще ги разгледаме и на връщане ще направим вратка отгоре през над побилцето, да се върнем обратно. Още в началото на пътя водачът на групата Димо Колев ни обръща внимание на съществуващата маркировка. По принцип маршрута е зелен, с зелен цвят от Дългопол започва до скалните манастири. Винаги е бил такъв. Малко по-нататък има и стара маркировка. Наскоро някой е идвал и решил да направи пътеката червена. Защо? Никой не знае кой е този човек или хора. Което това е объркващо. Нали, всеки знае, че този маршрут е зелен, нанесен на картите с зелен цвят и сега ще видите малко по-надолу огромни маркировки грозни, направени, което не трябва да се прави по този начин. Ето, това нали, трябва да има на държавно ниво някакво правила и правилник, който да казва как трябва да се маркира и кой може да го маркира. По пътя срещаме Денка Георгиева, която има идеята да доведе тук свои колеги. Нямахме идея, че ще има маркиране, просто си бяхме нарочили днескашния ден да обходим маршрута, за да е спокойно с тях, защото има и обрасли, да преценим къде да почиват, какво да видят и така. Имат нужда от подновяване определено. Имат нужда и от подновяване, и от указателни табели, за да имат възможност хората да се ориентират и да направят своя избор. Той е от Бургас, тя е от Варна. Казват, че най-често обикалят и Странджа, но напоследък превес има Стара планина. Димо и Валентина Колеви за първи път излезли след природата преди 15 години. Тогава тръгнали съвсем неподготвени. Първото ни приключение беше на Пирин. Направихме един много сложен маршрут, труден преход за начинаещи туристи, неподготвени за това какво трябва да сложат в раницата. И раниците ни бяха много тежки. Непоносимо тежки. След едно опасно преживяване в планината, двамата се убеждават колко важни са правилните маркировки на туристическите маршрути. В една мъгла, така една маркировка на подведи и бяхме в нищото. На грешна марка, почна да вали, да гърми, пусна се една мъгла и докато успеем да се ориентираме в гъстата мъгла, беше доста трудно и всъщност тогава решихме, че има нужда от маркировка за един турист, особено в лошо време, когато не може да се ориентира по друг начин. Една марка е задължителна. Тогава заедно със свои приятели Димо и Валентина създават туристическо дружество, за да могат да приведат поне една малка част от маршрутите у нас в приятен и удобен за туристите вид. В момента тези маршрути, които се правят и които ги има направени в България, те не съществуват никъде в правния мир. Ние не знаем, че никой не знае какво правят. Всичките знаят, но никой не го интересува, че има маршрут, защото те не са вкарани никъде. Трябва да се направи един регистър на туристическите маршрути, което да са упоменати, този маршрут е тук, с дължина или каква, се минава през такава и такава територия. Всички те се вкарат в един регистър, да се качат в кадастралната карта по някакъв начин. Има вече и предложение как да стане. И тогава да се види през каква територия минава държавна, частна, общинска. Където е в държавна горска територия, да не се сече покрай тях, да се пазят, да се нанесат на горскостопанските карти. Където е общинска по същия начин, за частната вече е спорен момент, защото все пак е частна територия. Добре, туристите да знаят, че маркировките във всяка държава са различни, предупреждава Димо. В нашата зона маркировката е един основен цвят с две бели линии. В други държави има и кръгчета, квадратчета, триъгълници, но при нас в нашата зона е това. 4 цвята са избрани да бъдат, червен, жълт, зелен и син. Нямаме степен на трудност на маршрутите спрямо цветово обозначение. При колоездачните го има това нещо, но при пешеходните го няма. Прието е така
без да е записано някъде, че трябва да бъде така, че основно червеният цвят се използва за билните маршрути, които вървят по билата на планините, от международните трите международни маршрута и някои такива, които са по-специфични и важни маршрути. Пак така, прието е, че жълтият цвят по принцип е за най-лесните тип в кавички екопътеки, да кажем и така нататък. И всичко друго е за различаване, като се срещнат два маршрута, да не са с еднакъв цвят, да не стане объркване, защото точно на този разклон може да няма табели, може да има, да са паднали. И като стигне един човек, си върви си по една зелена маркировка и знае, че неговата е зелената и стига до един разклон, след идва още една зелена и се чудим на къде да продължим. И винаги така се гледа да се изберат цветовете, да не се покриват един с друг, да не се засичат два еднакви. Повечето маршрути са създани преди много години, те са определени цветовете им, някъде има, разбира се, грешки и неточности и такива, които са процес на оправяне се оправят. Когато се прави нов маршрут, вече се избира цвят според това, какво има наоколо. Ако има син, няма да се направи син, ще се направи друг цвят. Но винаги има изключения, където се сблъскват и там вече трябва да има задължително табели. Пламен Бонев и съпругата му от Варна са учители. След като научават, че има как да дадат нещо от себе си за българския туризъм, стават доброволци. Цял ден в училище да стоиш и това е разнообразие за нас. Понеже сме учители, се включваме, когато имаме време и възможност. Интересно ни е и по този начин ставаме съпричастни не само като туристи, ами и като хора, които се грижат за туристическите пътеки. Ходили сме на места, където няма маркировка и някой път трудно сме се прибирали. Докато благодарение на такива хора като тях, всеки турист хваща посоката и по-лесно. По пътя срещаме семейство Михови, което почива на палатка до Рояшките скални манастири. Често идваме тук, да. Скалите е много приятно, много е красиво. Много магично място това. Ако има повече маркировка, ще има повече хора, което всъщност е много добре, честно казано. Така че по-добре да не е много маркирано. За да е по-диво. За да е по-диво, да, защото когато не е много диво, вече лесно достъпно става. Всички се ориентират бързо, кой на къде и така. Само след няколко метра сме в местността Дженевес Канара и пред погледа ни се откриват Рояшките скални манастири. Този маршрут е определено по-впечатляващ. Най-вече това, че ми преминаваме през хубава сенчеста гора, скалистите образования, които ни посрещнаха. И много така енергийно място изглежда. Със сигурност мястото е въздействащо, не само с скалните манастири, но и с живописната природа. Още през 3 век причудливите скали са използвани за светилища от древните траки. По-късно, през средновековието, скалите стават обител на монасите и сихасти. Килиите на учелниците са разположени на няколко нива от двете страни на скалния венец. За сега обаче те са недостъпни за обикновените туристи. Но най-вероятно за катерачите си е предизвикателство, макар и леко. С достигането на крайната точка, Рояшките скални манастири, е време да се проправи път обратно до указателните табели в нивите. Връщането го правят по друг път, така че разчистването и маркирането продължават. За тази дейност представители на 22 туристически дружества са подготвили правила, на които трябва да отговарят маршрутите. Вече са направени стъпки за внасянето им в Министерството на туризма. Доброволците се надяват изискванията да станат официални. И това е нещо много скъпо, което за да се подмени да се направи. Ние също сме правили малки участъци, знаем как се прави, какви пари струва и какъв труд е най-вече. И трябва да малко да се финансира от държавата
тези дейности. Сега доброволците винаги ще правят неща, но без някакво финансиране държавно няма как да стане. Равносметката за свършеното от доброволците в Дългопол и то само за 2 дни. 9 почистени туристически пътеки, поставени стотици маркировки и над 120 указателни табели. Така маршрутите са много по-удобни и вече очакват своите пътешественици.